Ще започнем с твоето мнение за тази прекрасна идея. Клуб на великите шампиони по бокс на България. Оказва се, че сте 18 за цялата история на бокса. Добре. Мислиш, че е добра идея? Идеята е уникална. Тази вечер да сме се събрали, много ми хареса. Събрахме се тук елита, дето сме направили така много реални работи за бокса. И много ми стана така драго и мило, че този лиц ми се събрали тук. И мисля, че ще стане така една хубава идея. Мисля, че момчета с много чисто ръце и с много реален разум ще го направим. Няма такива момчета, дето могат да се дръпнат. Ще помогнат. Развълнувахте ли се от срещата? Някой не сте се виждали много години? Аз съм един човек, дето с много такава благородна душа и като ги видя така, тези неща така много ми стана драго и директно мога се разплача. Много се развълнувах, много ми стана драго. От много години не сме се виждали. И това мероприятие, дето го направихме, ще стане, мисля, че ще се реализира това мероприятие. Аз разчитам на нашите колеги, разчитам на ръководството, дето се събраха тук и ще стане прекрасна работа. Вълшебната дума за твоята кариера, Мейуедър ли е или е някой друг? Еми така мога да се каже Мейуедър, защото той е в момента, той е на върха в професионалния бокс. Е, така мога да се каже императора в бокс. И аз съм го прекрачил този човек, бил съм го, победил съм го. Сега гледаш ли бокс, профи бокс, гледаш ли? Кажем, последните мачове на Мейуедър гледа ли ги и съответно какво си каза, когато го гледаш? Да. Последния матч исках да му видя, защото боксьора, дето то Мани Пакьяо, е много интересен боксьор. Много разнообразен и много кораб боксьор е. Но исках да го видя Мейуедър, аз му знаех стила. И той е в техниката, и той е един от контролиращите боксьори, файтер, от хитрите боксьори, с техниката. Исках да го видя как ще се реализира с този матч. Аз очаквах много Мани Пакьяо да го затрудни. Но той е много кораб боксьор, Мани Пакьяо. Обаче винаги моя живот, успехите ми е било винаги с техниката. Но видях, че техниката успява. Винаги техниката е по-добра от хамалската работа и от агресията, която те завладява. Да. И като видях това нещо, и вече тогава вече е така казах браво на Мейуедър, значи боксьор е. Кажи ми, с какво се занимава в момента един шампион на България по бокс? Един шампион по бокс е обичан от обществото и уважан обществото. И в момента едни хора, благодаря на моето ръководство, на моята агенция, на моите шефове и на моите режисьори и на моята компания, дето работя с трек, те са ми вече като семейство, благодаря им на тях, че ми подадоха ръка. Просто и благодаря най-вече на моя президента на боксата, той като брат ме е, няма кой да каже президента на боксата, той като брат ме е този човек, живота винаги ми е подал ръка, винаги ми е помагал. Той направи нещата, нали, хората дойдоха да питат, нали, искаха този филм да се реализира. Кой филм? Филма ще бъде един игрален филм, много уникален филм, с страхотна режисура. От до година сигурно ще бъде, в големия екран този филм. Ще участваш в български филм. Да, свързан ли е със спорт? Не е свързан със спорт. Ще играе като... Затова съм така, никога не съм предпочитал. Не глеже. Брада, но такава ще ме е ролята. Трябва да бъда с брада. Трябва да изгледам много брутален. Да изгледам в този филм. Ще играе като злобия баща. Навлизаш в едно ново ампула. Да. Киното ще те завладее или ти завладе него? Не. Аз мисля, че ще завладее киното, защото на мен много ме се отдава. Бог ме е благословил с много таланти мене. Те всички го знаят тук. Мога да ги питате. Аз съм мъж с таланти. Не само бокс. Аз мога и да пея, мога и всичко. Всичко. С много таланти съм и благодаря на тази агенция, дето се свързаха с мене.
с помощта на Красимир Илински, президента на боксовата федерация, и работя си като актьор и много ми одобрят, много ми харесват. А бокса и ринга и тренировките? Бокса и ринга, живот и здраве, нека да приключи филма. Филма колко време ще продължи? Към два месеца, може би? Живот и здраве, да. Той, президента, аз едно време бях така депресиран, много стресиран бях депресиран, малко бях отчаян от този спорт и бях се дръпнал от боксовите среди. Това е пренасищането. Да, пренасищането и другото, което малко нещата не вървяха както трябва. И сега, нека да ми мине филма, президента на боксовата федерация иска пак да ме наложи аз да съм човека, дед да вода бокса и то като треньор. Като треньор в нашия край има много талантливи деца и има много така подходящи хора за работа с мене, дето могат да ми бъдат помощници. Те са близнаци, двама братя. С тях много сериозно мога да поработя и много така съвестно. И... Разбрах. След снимането на филма, ще пробваш отново пак треньорската професия. По училищата тръгвам, аз да си подбирам материала, дето да се издигне този бокс в България. Ще се издигне. То не е паднало, но повече да се реализира този спорт. Това е мъжкият спорт. Аз знам, че нашия народ е с многото таланти, много си отдайни са. И мисля, че ще се реализираме с този спорт. Благодаря много. И успех, дано да се видим отново като треньор на някой, да ви интервюрам.